si svoje bilo teži. Jaguar od 53. Scenarii Joel Smith. Ще си играеш после, първо свърши работата. От дяволите. Хиляда килограма, Лойд. Цялото твърдо качество на перуанска стока. Достатъчно за половин година. Малко помощ няма да ми наведете. Аз към още работа не дошъл. Майната ти тогава. Ние се скъсахме от работа. По-спокойно? Няма спокойно. Та работа не ми харесва. Нашия бил обикновено отиваме направо в фабрика. Това обаче не е обикновена практика, трябва специално за мен. Харкът нищо такова не ми е казал. Но сега ти кажа, какво да си изнася? Не ми изнася, че се разпореждаш. Така ли? Добре, тогава. Не, край! Не! Режисьор Франк Петерсън. Беше страхотна вечер, Марко. Всичко ми е глас. Стоката на сигурно и ти си тук. Бобам се. Кавара. Нил, как си? Какво стана топ? И то си топло за тъкъде. Защото тренирах, няма значение. Кажи какво стана. Новината не е добра. Иран да пусна преговорите. Знаеш, ще стане 18 долара за барел. 18 долара? Но аз не мога да помпам на такава цена. Знам, Травис. Трябва да издържим още много. Но аз издържам от 2 години. Не мога да работя така, Нил. Аз се побърквам. Побърквам се. Вече съм наистина разтревожен. Ей, на никого не е лесно. Да не би да си трябват пари. Пари имам, не е това. Живея несигурно. Татко, закуската е готова. Това беше Дженифър. Съжалявам. Тя как е? Тя е добре. Малко и беше трудно в началото.
коя сте. Казвам се Мисли Деверов. Член съм на Правдана сега в училище. Имам ли приятното продължение да ви информирам, че Дженифър ще бъде изключен? Ей, я се върни тук. Какво значи това? Ще следа много отсъствия, господин Уинслоу. 14 дни само в един месец. Ето една от извинителните бележки. Разпознавате ли почерка? Мразя това училище, никой нищо не научава там. Можеш да научиш като те няма. Ходя там само за да си купуват наркотици. Мери си думите. Ти на нейна страна ли? На твоя, но тук става въпрос и скучва. Това нямаше да стане, ако мама беше тук. Дженифър, дявам се. Как не съм научил за това по-рано? Аз спретих някакво писмо, господин Уинслоу. Спретих се от тези работа. Аз давам сметка, че Дженифър е загубила майка. Да си сам родител, вероятно не е никак ясно. Не смятам, че съм идеалният баща. Но и вашето училище сигурно не е най-доброто, за да го имаме в този момент. Това е измъкване. Вие не ли чухте децата купуват наркотици? Татко! Какво? Обадите се с полиция. Казаха, че намерили Чичо Мак мъртъв. Трави Суинсло. Какво се е случило? Инспекторът ще ви обърне внимание на това. Може ли кажа? Аз съм инспектор Гранис. Какво се е случило с брат, инспекторе? Посява се, че брат ми е бил тук. Може да си предоставите в Айка, преди да получим дом в Америка, този часовник в чантата на една от проститутки. Аз дадох този часовник на Мак. И добре, стана. И не бъде манифестирал на това. Не мислите, че го е направила проститутка? Все още чака на някои резултати от лабораторията. Наричате убийството на брат ми късмет? Извинявайте се.
Твоята захар в чая ми. Тъпа кучка, къде ти е мозъка? Ти не си я наел заради мозъка, Харкър. Ти къде беше? Тук е абсолютен хаос. Това виждаш ли? Всичко е наред. Само се успокой. Тифани, донеси ни още малко чай, без захар. Идвам от апартамента на Мат. Мисля, че този, който го е очистил и задигнал и кокаина. Право, това мога и аз да се сетя. Въпросът е кой? Сума банда иска да се набутат. Така си мислиш. Те и хабер си нямат от този бизнес. Може и да не са от този град, може да са момчетата на Соли Оско. Оско? Не, не. Тукаше не. Надушвам го. На твое място бих проверила. Да, ще проверя. Само майка ми няма да проверя. Какво ще кажеш за брат му? Травис, видя го току-що. Нищо не знае. Той е мръсник винаги ми.